Здравейте хора, това в въпроси и отговори ме Вики Петрова, мисля, че така беше, ме предизвика, всъщност не ме предизвика, написа да направя клип на оцеляване и сега ще го направя. Само да си обърна камерата. Ето така се прави. Не оцелих да кажа водата, но ако бъркам името, извинявай. Вики или Виктория Петрова или Петрова, да те наричам, напиши ми в описанието или не знам. Сега ще събера малко дърво. Аз я познам, но не знам тя как предпочита да наричам. И за това. Тя е моя съученичка. Някои хора... Зомби ли чух? Ай, стига до... Тук определено някъде има спаунер. Ето там има спаунер. Крипър ли има? О май гад! Добре, че са затулени. Там има спаунер. Свети, ще отида от другата страна да проверя. Мисля, че е някъде тук, но да внимавам да не падне някъде. Да съм при тези гадняри. Не знам откъде идва този звук. Къде? Ето тук? Иначе някъде е тук. Уф, как си помислих, че тук има нещо. Ще ми трябва за легло. Хора, ако малко се забавя, ако го спра по средата на клипа, извинете ми, защото просто няма да имам достатъчно време, за да снимам толкова много. Стой! Скопчих я. Стига сте! Но когато стане вечер, аз ще го направя сутрин. Къде видях овца? Виждам и кола, но нямам. Пирка. Ще си направя. И ще си направя и брадва. Уф. Сега ще извия някой. Оф, не помня къде бяха. Дайте. Айде, това е моята ферма. Мисля, че видях откъде идва. Някъде е тук. Но не знам там на този телефон. Някои хора доста обожават да играят на Майнкрафт. Аз вече толкова не умея. Нещо вече... Не ми харесва толкова. Аз мисля да щупя това нещо и като излезе, че ги прибия като нещо.
де! Има спаунер! Не! Защо? Има дърво и ето тази страна. Мисля, че е тук. Ето тук, май. Хора, ако ви е познато нещо такова, моля ви, кажете ми къде са тези табаци. Искам да ги ушашавам. И къде е това от другата страна? Направо на сходите. Все тая ще чупа дърво. Защото никога няма да си направя колиба да... Мамо, яде ми се линко. Айде от мен да мине, айде. Обаче, знаеш какво направи? Она днеска са потушите, днеска скъса кецовете. Да? Моята сестра имаше тия потуши, те са 3 седми номер. И вика, че ги обулна марелако и стават с боковръстър. Те малко са и големи. И ето да и да след обеди по обувки. Уф, как ви спачиха тези гъби. И знаеш как ще по обувки? Ще взема парите от касата. Няма не чуде да ги по пари няма. Ако изстигнеш, това ви чуде ще върне. Ми стига дървата. Сега трябва да си правя и крат. Виолета по-телита на ъгъла, той е точно една матка, един дребни такива. Тя на това точно е сестра. Децата му са по Испанията. Та има май две деца. Хора, това беше от мен, ще има продължение. А сега като кача това клипче, може би ще направя клипче как играе на Skyward. Чао, хора!